Белене е най-строго пазеният затвор в България. Надзирателите са колкото в другите затвори, но дълбоките води на Дунав са непреодолимо препятствие и лишените от свобода не мислят за бягство. Последният опит бил преди 10 години. Престъпниците не успели да преплуват реката и били заловени. Този понтон е единствената връзка на острова с останалия свят. От тук затворниците се транспортират за съдебни заседания, от тук им доставят и храната. През зимата, когато Дунав замръзне, понтонът се прибира, за да не го унищожат ледените блокове. Тогава храната се транспортира с кораба, затворниците не ходят на дела със седмици. Затворът се управлява от кмет. Избори има на всеки 2 години. Кандидатите са максимум 2. До сега нарушения на изборния процес не са констатирани, няма и купуване на гласове. Кметовете не дават предизборни обещания, избират ги след като вече са се доказали. До сега не е имало и балотаж. Настоящият кмет е на 34 години, бивш политик, общински съветник в Силистра. Името му е Сунай. Преди 2 години попада в Белене за убийство. Откакто е в затвора, прави различни проекти, които подготвят по-лесната адаптация на лишените от свобода за живота навън. Много хора не зачерпват много бързо, като паднем в затвора. Мисля, че тук няма качествени хора, точно обратното. Мога да ви кажа, в тази група има много качествени хора, много съвестни хора, много стойностни хора, които нещо не са поправили. За разлика от останалите затвори, които имат един основен корпус, в Белене лишените от свобода са разпределени в 3 сгради. Разделяйки ги в различни сгради, ние всъщност ги диференцираме. Рецидивисти от нерецидивисти, хора с по-големи присъди и по-висок риск от тези, които са с по-малък риск. И по този начин предпазваме по-уязвимите от по-старите лишени от свобода, които са с по-голям опит в пенитенциарната система и които биха им навредили по някакъв начин. 30% от лишените от свобода в Белене работят. На острова има земеделски стопанства и ферми. Затворниците са ангажирани с поддръжката на отоплението и понтоните. Следват такива, на които е нагласувано много голямо доверие. Работят външен разход, безохрана, помпиери, понтонери, пазачи. Това са отдалечени работни места, самостоятелно работят, изключително добър самоконтрол. Трябва да имат и за щастие за момента го имат. За лишените от свобода, които нямат работа в затвора, се организират курсове по рисуване, футбол и актьорско майсторство. Часовете се водят от затворници, компетентни в съответната област. Предвидени са и здравни беседи. Днес лично кметът на затвора се е взел да обяснява какви са вредите от тютюнопушенето и защо хепатитът е опасен. В началото на декември стартира и най-новия проект, в който млади затворници обучават по-възрастните на английски, фитнес и компютри. Днес ще запознаем с хардуера. Ръководител на курса е 30-годишният Павлин Пенев от Русе. Задържан е за пране на пари и източване на банкови карти в средата на миналата година. Преди да влезе в затвора се е занимавал с компютри, сега е решил да предаде знанията си на по-възрастните. Този курс ме зарежда, определено зарежда с позитивна енергия, това, че мога да помагам, тъй като и записано и в самия курс, че равен обучава равен. Имам възможност да мисля върху това, което съм направил, да си дам равносметки за грешките си и в престъплението, и в семейния си живот, в личния си живот и да коригирам нещата, които не са били правилни. Съпругата и 10-годишната дъщеря на Павлин са единствената му опора. След 2 години той ще е свободен, но не е сигурен, че след време отново няма да попадне зад решетките. 52-годишният Росен е в затвора за втори път и има 4-годишна присъда за опит за кражба. В момента обжалва решението на съда. Убеден е, че като излезе на свобода няма да нарушава закона. Просто тези годините ми са напреднали, пък и не е хубаво човек да попада в затвора. Излишно е. Не е хубаво човек да се занимава с престъпления. За да се подготви за живота навън, Росен посещава компютърния курс. Макар че ще излезе след 4 години, 57-годишният Злати се е записал в курса по фитнес. То е полезно, защото имам високо кръвно, заради високото кръвно ходя на зали, което се намаля нормално кръвното и се взема по-малко лекарства. Спестяваш много средства за пари, за лекарства. Ръководител на курса по фитнес е Сейнур. Осъден е на 5 години за побой. Смята, че престоят в затвора ще го направи по-добър човек. Как ще го постигнем? Ще го реализираме. Спазване на правилата и така.
Какво му поддържа тук? Приятелите ни се разбираем достатъчно добре. Всеки има някаква амбиция. Кметът Сунай не иска да си спомне за живота отвън. Затворът му е помогнал да преоткрие себе си и да стане по-добър човек. Човек се преценява в даден момент, струва дали се е да хванеш тук. Значи аз казвам така. Аз от тук ще изляза по-добър човек. Не защото аз го казвам, защото моите близки, приятели, роднини. Трудно се да пълна в тази среда и да стигна до едно ниво, което да самопозная много себе си. И най-вече собственото си аз. За съжаление, не всички затворници успяват да се променят. На свобода много от тях извършват нови престъпления и след няколко месеца отново попадат зад решетките.